Името ми е Фарук. Превод на турски, от арабски. Значи от най-хубавите неща да избереш едно от най-хубавите. От тях. Може да се каже, че на български да се преведе феномен. Превод на български феномени. Роден съм в Казанлък. Кораняк съм. Сега карам 92-та. След един месец, 93-та почвам. Може да се каже, че най-хубавите години, защото нямам други ангажименти никакви. На ден по 2-3 кафета може да пия. И то дете е 1 лев и 50 стотинки кафета. Не къде да е, как да е. Не от апарата. Живота е кратък. Идва време, се прибира там, където трябва да се прибира. Тъй. И от тези съображения гледам, нищо не икономисвам и живее нормално. Живее нормално. Гледам да бъда само здрав. Да не съм болен, да не съм легнал, да се движа между хората. Да общувам с хората. Всеки ден съм тая, аз така ще не лежа. Излизам. Връзката, общуването трябва, между хората трябва да има. Така самостоятелно не се живее. Е мъчен живота, трябва да общуваш и да споделиш. Да споделиш нещата, само че при това споделяне партийността играе. Ако са от две различни партии, не могат да споделят общи въпроси. То един е на едно мнение, а другия е на друго мнение. За да общуват, трябва да намерят общ език, общо разбиране. Аз съм строителен инженер и съм специалност конструктор. И дипломната ми работа е върху мостови. И като постъпих на работа в община Казанлък, в техническия отдел, ми възложиха да проектирам мостовите по нашата старата река тук. Първият мост беше пред старата кланица. Проектирахме моста и го застроихме. По време на строежа се наложи общината да ми достави 2 гради пайнорови с дължина 9 метра. Мостът е дълъг 10 метра и не можеше да се използва. Трябваше да реконструирам, да направя някаква конструкция, да мога да използвам тези пайнорови гради, 9 метрови. И по този начин коригирах си проекта, направих 2 конзоли към проекта и ги сложих върху конзолите. Мостови съм виждал много построени и в Румъния, и в Гърция, и в Турция, и в Германия. И съм си задал въпрос, този мост е еди каква система и по този начин се изчислява. Веднага си представям, защото принципът е един и същ. Няма значение къде е проектиран моста, принципът на изчислението е един и същ. Една и съща статика, една и съща математика, една и съща физика. Това се прилага там, само че сега вече тогава се чертаеха, сега вече компютъра ги изказва. Задаваш някакви точки и излиза веднага. Не се чертай. Мостовите се строят за дълги години и когато изпълнявах моста, не си викам, този мост, тук аз няма да съм жив и мост още ще съществува. И ще знае, че мостът е построен там, на това место. Сега, например, моста, където е строен, казват живущите там Баховия мост. Името му Баховия мост. Аз съм Бахов. Името ми. Моста е с по-голямо значение моста. Защото много хора минават оттам, а в блока живее само определено, а по моста минават, цялото гражданство минава по моста. И чужденци минават, все по тези мостове минават. Мостът е с по-голяма стойност, по-важен е като обект, отколкото един блок. Парапет – съвременна работа. Може да ги махнеш тази година, да правиш други парапети. Следващата година друг модел парапети. Може да ги махнеш. Но основната конструкция стои.
Не се пипа. Тъй се остава. Цял живот върви така. И трябва да се поддържа обаче. Ако е железен мост, трябва да се бодисва. Метална конструкция трябва всяка година, през 2 години да се бодисва. Защото ръждясва и се износва. Ослабва. Почва да друса. Няма издържливост вече. Като възрастен човек. Като остане, като го бутне някой, веднага пада. И моста същата работа. След години, като остарее, почват да друса. И като минават колите, се друса. Между хората има нещо, което се разделя в зависимост от партиите. Не са свързани хората с идеологиите. На всяка партия е различна и моста не помага тук в такива случаи за връзки. Моста не помага. Единият трябва да отстъпи, а никой не отстъпва. За да се направи връзката. Тоест да се построи моста между двете партии, между отделните хора, да кажем, майди. Партиите разделят. Да се разберат хората по идеи, по виждания, по разбирания. Трябва да се поотстъпва с някои неща. По-съвременно разбиране на религията трябва да има. Да има разбиране да се строят мостове между отделните религии, между отделните хора от различните религии. Трябва да има разбиране да се строят мостови между тях. Връзка между тях. Родителите и децата, връзката е нарушена. За младите няма много работа и те се стремят да отидат в чужбина, за да работят там и се прекъсва връзката между родител и син. Мостът се нарушава в тази връзка, защото той има интерес човека да отиде не да работи за 10 лева, както тук се работи, а да заработи за много повече пари, много по-скъп животът наистина там. Обаче, ако ги донесете с пари тук ще живее по-добре. Отношенията им изсиват, някакси отдалечени вече. Дълго време, като не се виждат и почват да се отчуждават един към друг и не могат да намерят общ език да разговарят. Връзката между отделните хора, мостовата връзка е прекъсната. Културните хора винаги трябва да намерят начин как да направят връзка. Обща връзка между. Независимо, че партиите са различни. Ако има един такъв мостове да строи между другите, то трябва идеологията, която ще приложи, трябва да задоволи всички, за да ги обедини, за да се строи мост между тях.